Добър ден! На 5 май започва обедната емисия новини на телевизия Европа. Аз съм Боряна Цветкова. В началото и по-важните акценти от деня. След пожара на склад в столичния квартал Красна Поляна, има ли опасност за живеещите наблизо? След малко в новините. Хиляди протестираха в Словакия в памет на убития журналист Ян Куцяк. Амфората Ритон е един от 9-те съда на Панагюрското златно съкровище, но за неговата история ви разказваме след малко в новините. 16 екипа на пожарната са участвали в гасенето на огъня, който възникна в петък вечерта в склад за алкохол в столичния квартал Красна Поляна. Пострадали леко са двама души, служител от охраната на съседната фирма и един огнеборец. Все още не са ясни причините за възникналите пламъци, тъй като по това време в обекта не е имало никой. На място все още има екипи на пожарната, полицията и мобилна станция, която следи за замърсяване на въздуха. От Министерството на околната среда и водите уверяват, че няма опасност за живеещите в близост до склада и нивата на фини прахови частици са в нормата. Напълно изпепелен е складът за захарни изделия и алкохол, който горя в петък вечерта. Пожарът е напълно овладян, на огнеборците е отнело повече от 7 часа да се справят с него. В гасенето на пламъците са участвали 16 екипа на пожарната и 6 екипа на дирекция аварийна помощ и превенция. Леко пострадали са служител на охраната на съседна сграда, който е бил обгазен, и един огнеборец. Един пожарникар пострада леко, оказана му е своевременна помощ в Пирогов. Момчето дори се върна тук на място да продължи с работата си. Какви са неговите рани? Лекичко е засегнато окото. Много силно задимяване, изключително обаждане от всички райони на столицата. Изключително опасно, високи стелажи, метална конструкция, която при 15-20 минути металните елементи започват да подават. Хора не може да вкараме вътре и основната ни цел беше да спасяваме съседните сгради. На място остават два екипа на пожарната, които да предотвратят разпалването на нови огнища. Мобилни станции пък следят за нивото на фини прахови частици във въздуха след пламъците. Към момента опасност за живеещите в района няма. В близост до склада има болница и бензиностанция. Ако се беше развил и имаше неблагоприятна обстановка, особено под ветрената страна, ако беше в посока болницата, щеше да се наложи да евакуираме лежащо болни, за което е необходим сериозен ресурс на пожарната. Не се наложи. От фирмата наемател на склада не изключат версията палежът да е предизвикан умишлено от нелоялна конкуренция, тъй като във времето на възникване на пожара в сградата не е имало никого. Те отричат възможността да са запалили огъня сами. В склада е имало много повече стока, отколкото стойността на застрахованото, така че в никакъв случай не може да се мисли за такова нещо. Можем ли да кажем каква стойност са щетите? 4-5 милиона. Застрахователната е наполовината. Нямаме лоши отношения с никой. Причините за възникналия пожар те първо ще се изясняват. Да се преосмисли ефективността на разходите за отбрана и да се разпределят по-добре нуждите за колективната отбрана между отделните страни от НАТО и Европейския съюз. Такова предложение направи премиерът Бойко Борисов при откриването на неформалната среща на министрите на отбраната на държавите членки на Европейския съюз в София. Премиерът посочи, че Европейския съюз влага огромни усилия, но критерият за отделяне на 2% от брутния вътрешен продукт за отбрана не може да бъде единствено достатъчен за постигане на целите на колективната отбрана. Не считам, че е нужно всяка държава да купува от щанда на килограм. Може колегите от НАТО и ПЕСКО да направят точен разчета за всяка страна какво би било приоритет. За всяка една държава какъв да бъде акцентът, какво да й се даде да произвежда, каза Борисов, обръщайки внимание върху отговорностите по отношение на отбранителната индустрия. Премиерът говори по темата приоритет на българското европредседателство – Западните Балкани. Това, което правим на Западните Балкани, е мир. Тук е имало най-много войни и продължава да действат международни и мироподдържащи мисии. А между отделни държави остават нерешени проблеми. Даването на евроатлантическа перспектива пред страните от региона означава да затворим страницата с войните, каза Борисов. Той подчерта и усилията на страната ни в борбата с нелегалната миграция. Нулевия натиск по границите се дължи на споразумението с Турция, подчерта Борисов, и отново призова за нормализиране на отношенията с този най-голям съсед на Европейския съюз и член на НАТО, който има най-силната армия в южния фланг на Алианса.
Борисов информира министрите на отбраната и за плановете на страната за закупуване на военна техника за нуждите на българската армия. Във военната индустрия, в кооперирането между отделните държави, в кооперирането по отделните видове, родове, войски и съответно техниката, която е необходима за тях. 2% от брутния вътрешен продукт са много пари. Много пари и годишно, сигурно, ако погледнем бюджета на Европейския съюз, не на комисията, а като брутен вътрешен продукт на всички държави, ще излезе накрая трилиони за въоръжение. Не считам, че е нужно всяка държава да купува от щанда на килограм, както казваме ние. Може и колегите от НАТО, а и колегите в ПЕСКО да направят много по-точен разчет за коя държава, какво би било приоритет. Ние сме на Черно море, ние сме с Гърция на южната граница. За всяка една държава, какъв да бъде акцента, какво да й се даде да произвежда и какво съответно, за да може да запази своя отбранителен капацитет, своите учени, инженери, които работят в тази промишленост и разбира се, да ни гарантират общата сигурност. Мисля, че това в сферата на миграцията, специално България, го изпълни в пълен обем и година и половина през България имаме нула миграционен натиск. Можем да се справим с всякакви предизвикателства, и истински се надявам и в днешния ден и във вашите разговори да стигнете до още по-голямо задълбочаване на нашата обща европейска отбрана. Първата година от управлението на кабинета Борисов 3 премина почти изцяло под влиянието на външнополитически теми, най-важната от които е европредседателството ни. Така коментира постигнатото от кабинета за последните 12 месеца бившия вицепремиер и бившият министър на труда и социалната политика в предишното управление Ивайло Калфин. След края на европредседателството на преден план ще излязат все още нерешените вътрешни проблеми, допълни той. Като много успешна от външно-политическа гледна точка определи първата година от управлението на третия кабинет на Бойко Борисов, бившият вицепремиер Ивайло Калфин. Първото европредседателство на страната ни показа, че България може да се справи и да поставя важни теми в дневния ред на Съюза. Една от тях, бъдещето на Западните Балкани, трябва да остане приоритет за дипломацията ни в бъдеще. България е заинтересована. Видяхме всички, наново се върнаха аргументите. Ние 10 години бяхме забравили. Ще припомна, че ние бяхме много активни на Западните Балкани. Имахме много успехи. След това решихме, че ни е тема. Сега пак я върнахме и слава Богу. Въпросът е да не се появява и изчезва по подобен начин в приоритетите. Това ни е приоритет, това ни е район, в който живеем. Да, не сме председатели, но България има много инструменти, с които може да работи за точно за това, за което в момента. За свързаност, комуникации, обмен на икономика, на инфраструктура и така нататък. Нещо, което е страшно важно за Балканите. Със сигурност след средата на 2018 година в политиката ще доминират темите от вътрешната политика, категоричен беше Ивайло Калфин. Страната ни има с какво да се похвали, но със сигурност има и сектори, в които ще са необходими реформи. Макроекономическите показатели върват добре. Нисък дълг, растеж не е лош на икономиката и така нататък. Но в същото време има напрежение. Виждаме намаление на чуждите инвестиции, липса на кадри, което ще доведе до сериозни бъдещи проблеми в икономиката. Проблеми с качеството на образованието, проблема с достъпа до здравеопазване. Усещане за корупция и усещане за напрежение. Проблеми, усещането за корупция и за напрежение е свързано с огромните чувство за несправедливост и неравенство в обществото. До един месец трябва да стане ясно дали Ивайло Калфин ще бъде първият българин, който ще застане начело на общата европейска служба за борба с измамите – ОЛАФ. Той достигна до последния етап на конкурса, който продължава вече една година, заедно с представители на Финландия, Германия и Франция. Министърът на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков ще направи оглед на участък от магистрала Струма, при който бяха открити останки от древно селище край село Покровник. Очаква се в инспекцията да участва и премиера Бойко Борисов. Експертна група от Министерството на културата ще предложи решение на казуса с археологическото наследство, като е възможно и трасето на магистралата да бъде преместено. Това обаче ще забави строителството на важния проект с около 2 години. Вчера жители на Благоевград протестираха с искане останките от древния град Скъптопара да бъдат запазени.
Над 660 милиона лева са инвестирани за последните 10 години по републиканските пътища за подобряване на инфраструктурата, свързана с осигуряването на пътната безопасност. Това става ясно от писмени отговори на министра на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков до депутати. Освен ограничителни системи за пътища, на местата на разделяне на транспортните потоци се монтират и терминали или буфери, които при удар спират автомобилите и последствията за пътниците са намалени. На мостови съоръжения или в населени места се поставят и предпазни мрежи. За повишаване на видимостта и пътната безопасност, пътните възли на новите големи инфраструктурни проекти са с енергоспестяващо осветление. По трасетата на автомагистралите, които в момента се ремонтират, се полага шумяща маркировка за предпазване на шофьорите от заспиване и излизане от пътното платно. Към 2017 година участъците от автомагистралите, на които има поставени ограничителни системи за пътища, са с обща дължина от близо 500 км. Само за миналата година за тяхната доставка и монтаж по републиканските пътища са вложени над 11 милиона лева, от които почти 2 милиона са за възстановяване на ограничителни системи, компрометирани след пътно-транспортни произшествия. През тази година за доставка и монтаж на мантинели по републиканските пътища са одобрени близо 4,5 милиона лева. През 2017 по републиканската пътна мрежа са откраднати общо 100 метра ограничителни системи. Щетите са на обща стойност 8636 лева. При установяване на кражба на мантинели, съответното областно пътно управление, на чиято територия е установена щетата, сигнализира МВР и се възстановяват от съответната пътноподдържаща фирма за нейна сметка. В участъците, чието пътни принадлежности не подлежат на охрана, съгласно условията на договорите за поддържане, в случай че извършителят не бъде установен, откраднатите ограничителни системи се възстановяват за сметка на Агенция Пътна инфраструктура. В началото на тази година бе извършена проверка на състоянието на пътната маркировка и съоръжение, ограничаващи скоростта на движение по републиканската пътна мрежа. Обект на проверката бяха трите вида пешеходни пътеки тип зебра, пешеходните пътеки, регулирани от светофарна уредба, и повдигнатите пешеходни пътеки. Общият им брой е над 3500, при които са проверени видът на маркировката, цветът и светлоотразяването, видимостта на пешеходната пътека, размерът и сигнализацията с пътен знак. 3000 от пешеходните пътеки не отговарят на част от изискванията, но са видими за шофьорите. До края на месец май областните пътни управления ще направят заявки за необходимите финансови средства за привеждане на пешеходните пътеки съгласно изискванията на наредбите. Предстои до 30 юни пешеходните пътеки по републиканските пътища да бъдат приведени в пълно съответствие с нормативната уредба. По време на ежегодната среща на Американската асоциация на притежателите на огнестрелни оръжия в Тексас, президентът Доналд Тръмп заяви, че начинът за борба с масовите стрелби е по-доброто въоръжаване. Мнението на държавния глава е в разрез с обещанията за строг контрол над оръжията, които той даде след кървавия инцидент във Флорида, при който загинаха 17 деца. Тръмп призова гражданите да гласуват за републиканската партия на изборите за Конгрес през ноември, защото тя се бори за правата на притежателите на огнестрелни оръжия. Американският президент Доналд Тръмп заяви в петък пред членове на Националната асоциация на притежателите на огнестрелни оръжия, че правата им са под обсада, но той ще ги отстоява, докато е държавен глава. По време на ежегодната среща на асоциацията в Тексас, Тръмп каза: изглежда много хора, демократи, искат да забраним оръжията, затова излезте и гласувайте. Знаете ли какво? Трябва да забраним и всички ванове и камиони, които сега са новото оръжие за всички маниаци и терористи. Взимат един ван и се врязват в 80 души и раняват 60. Това стана в Нью-Йорк, става навсякъде. Тогава, хайде направо да забраним всички коли. Темата за оръжията в страната стана изключително чувствителна след поредица масови стрелби, при които загинаха десетки невинни. След кървавия инцидент в училище във Флорида през февруари, при който загинаха 17 души, Тръмп обеща по-строги мерки. Сега обаче той дори не спомена идеите си от преди 3 месеца, сред които увеличаване на възрастта за закупуване на оръжие. Напротив, в Далас той призова за повече въоръжаване на учители. Темата за оръжията се използва основно като инструмент за нападки между републиканци и демократи преди изборите за Конгрес през ноември. Партията на Тръмп е категорично за защита на притежателите на огнестрелни оръжия, докато демократите настояват за по-строги правила и превенция. Затова и Тръмп призова всички присъстващи да отидат и да пуснат своя глас за представители на републиканската партия, ако искат да попречат на демократите да прокарат своите идеи, които според него ограничават основните права на американските граждани.
Близо 60 000 жители на Хондурас, живеещи в Съединените щати, ще трябва да напуснат страната до 2020 година. Причината е, че администрацията на президента Доналд Тръмп взе решение да им бъде отнет временния защитен статут. Подобна рестриктивна мярка вече беше приложена срещу мигрантите от Хаити и Ел Салвадор. Антимигрантската кампания на американския президент Доналд Тръмп набира все по-голяма сила. Белият дом даде срок до 5 януари 2020 година мигрантите от Хондурас, които се ползват с временен защитен статут, да напуснат страната. Става въпрос за 57 000 души. Тук съм от 27 години и не си спомням нищо от моята страна. Откакто съм в Съединените щати, съм допринесла за тази държава. Плащам си данъците. Ние не сме престъпници, за каквито ни третират. Временният защитен статут се дава на граждани на страни, преживели сериозно природно бедствие. През 1998 година ураганът Мич опустошава Хондурас. Вече сме подсигурили правни съвети за нашите сънародници в консулствата ни и посолството. Съветваме хондурасците да се свържат с нашите представители, за да протече нормално процесът по завръщане. Временният защитен статут вече беше отнет на мигрантите от Ел Салвадор и Хаити. Стотици хиляди са задължени да се върнат по родните си места след години живот и работа в Съединените щати. Посланикът на Хондурас във Вашингтон Марлон Табора коментира пред агенция Reuters, че правителството в Тегусигалпа няма да успее да интегрира отново хилядите завръщащи се граждани. Властите в Централноамериканската държава и редица неправителствени организации разкритикуваха остро политиката на Доналд Тръмп, като заявиха, че уязвимите мигранти могат да станат част от наркоканали или престъпни групи. Хиляди словаци протестираха в редица градове на страната в петък в памет на убития журналист Янко Цияк. Демонстрациите се проведоха в навечерието на планираната сватба на Коцияк и годеницата му Мартина, която също загина при покушението. Според местни медии в столицата Братислава се събрали близо 25 000 души. Шествието тръгна от сградата на Държавното радио, като множеството призова за свобода на словото, медиите и защита правата на журналистите. Протестът беше подкрепен от земеделски производители, които дойдоха със своите машини в центъра на града. Хората поискаха и провеждане на предсрочни избори. Преди ден убития разследващ журналист бе удостоен посмъртно с награда от журналистическата школа на немския издател Аксел Шпрингер. Коцияк е първият лауреат на наградата на Академията на Аксел Шпрингер, която се дава за изключителна работа на млади журналисти от страни, в които не се говори немски език. 27-годишният журналист бе застрелян заедно с приятелката си в дома си, близо до столицата Братислава, докато работел по материал за връзките между словашкото правителство и италианската мафия. Десетки палестинци бяха ранени при сблъсъци с израелски войници по време на протест по границата на ивицата Газа, като 22 души от тях са простреляни с бойни патрони. Това съобщи Здравното министерство на Газа, което е под контрола на радикалната групировка Хамас. По данни на израелската армия, в петък палестинците са били 7000, разпределени на 5 места отвъд оградата по границата между Газа и Израел. Демонстрантите са търкаляли подпалени автомобилни гуми, хвърляли са камъни по войниците и са пускали хвърчила с запалителни бомби, които да паднат на израелска територия. Такива хвърчила са предизвикали през последните седмици пожари в северните райони на Израел, като в някои случаи са нанесли големи щети. Според данни на израелския вестник, в петъчните демонстрации са ранени най-малко 170 палестинци. Вулканът Килауеа на Хаваите продължава да изригва. Новата активност на вулкана беше предизвикана от поредица земетресения в събота, като най-силното от тях бе с магнитуда 6,9 по Рихтер. Килауеа изригна за първи път в петък, като наложи евакуацията на хиляди жители на американския щат. Ранени и материални щети нямаше, при новото изригване обаче са били разрушени няколко къщи. Нагорещената лава е била изхвърлена от кратера на вулкана на височина повече от 30 метра. Властите на острова предупредиха, че във въздуха се носят отровни газове и е крайно належащо хората да напуснат района на вулкана. При случай, че те искат да се върнат у дома, трябва да вземат специални предпазни мерки. Губернаторът на щата вече разпореди отварянето на приюти, където евакуираните да могат да се подслонят. Вулканът показва активност от близо 2 месеца, като местните бяха предупредени да се готвят за евентуално изригване.
Връщаме се у нас, малко над 6 кг, толкова тежат 9 съда от Панагюрското златно съкровище. То отново е в родния си град, а интереса към сервиза, запазен от 4 век преди Христа, е голям. Всяка година за няколко месеца съкровището от трезора в София се връща обратно в Панагюрище. Какви са тайните му и каква е историята на неговото откриване, разказва следващия репортаж. Съвършенство, прецизност, изработка без аналог. Така описват 9 съда на Панагюрското златно съкровище. То се съхранява в Националният исторически музей, но всяка година се прибира за кратко и в родното си място Панагюрище. Там, в специална зала трезор, под стъклени витрини, то показва своят блясък на посетителите. Панагюрското златно съкровище е отново у дома. Всички посетители му се радват. Някак си хората споделят. Те идват тук да го видят, да му се насладят в тези уникални витрини, защото така експонирано златното съкровище, казват, грее с малко по-друга отразена светлина. Уникалният сервиз е принадлежал на тракийските владетели и е от 4-3 век преди Христа. През зимата на 1949 година, на 8 декември, на изключителната находка се натъкват братята Дейкови. Като го откриват, те смятат, че са намерили и музикални инструменти, веднага го измиват в близката река, нареждат го на една дъска, любуват му се и скоро време разбират, че те са открили нещо много ценно. Интересът към съкровището е голям, а опашката от посетители дълга. Просто са изваяни, не знам с какви ръце и как са изработени тези фигури. Вече оставяме това, че е от злато, нали? Но самата изработка. Просто възхищаваме от фигурите и от тяхната изработка, колко е финна, колко добре са направени и колко назад във вековете е постигнат този ефект. До 11 юни съкровището ще остане в Панагюрище. След това под засилена охрана то ще бъде пренесено отново в трезора на Националният исторически музей в София. През следващата година се навършват и 70 години от неговото откриване. Първата българска рок-опера «Спарух битката за Онгъла» ще се представи с три премиери през май. Спектакълът е дело на екип от български рок-музиканти и съдържа всички познати елементи на класическата опера с тази особеност, че аранжиментите на песните са в рок-вариант. Екип от рок-музиканти претворява исторически събития от 680 година в уникално сценично произведение. Първата рок-опера у нас ни препраща назад във времето в местността Онгъла в делтата на река Дунав. Сблъскват се армиите на Източната Римска империя, позната като Византия, и тази на българите. Изведени са образите на император Константин, хана Спарух, византийския генерал Фока, дъщеря му Ирина и българския духовен жрец Енох. Най-характерната особеност на спектакъла е фактът, че артистите, които изпълняват тези роли, едновременно с това изпяват и свирват музикалните партии. На сцената точно битка няма да видим. Разбира се, има балет, който така ще интерпретира до някаква степен тези събития, но акцентираме върху други неща, върху чисто човешкото, чисто житейското, дори и духовното засягаме до голяма степен. Има страхотен философски контекст. Една от каузите на събитието е чисто възпитателна, заяви за телевизия Европа авторът на драматургията и музиката на спектакъла Симеон Христов. Това е онзи морал, който сме загубили тогава. Старата българска религия, крумовите закони, които са присъствали тогава в управлението на българите. Затова не сме имали загуба по тези времена. Затова цели империи са прекланили глава пред нас, защото сме имали сериозна религия, имали сме закони и най-вече сме имали морал. Това обяснява Спарух на императора, когато се разделят, и му казва: може да ни победиш само когато ние спрем да обичаме хората и природата. Тогава ще се разложим и тогава може да ни натупа всеки. Сега не е по твоите сили да си пиеш срещу българите. Премиерата на спектакъла е в три града – София, Варна и Сливен. Така се разделяме. Приятен ден!